Днес е 1 юли. Утро, в което светлината не просто огрява, а тя благославя. Тръгнах в тишината, без посока, само с отворено сърце. Гората ме посрещна с символ дърворезба на Светия Дух, изсечен в живата материя. Сякаш самата природа нашепва: тук си, жив си, свързан си. Наоколо цветята диви, свободни, носещи аромати, които не се продават в шишенца. Усещат се със сърцето. Диви боровинки, като малки капчици живот. Всяка крачка, всяко дишване, то е лечебен миг. И изведнъж пред мен се отваря Чинаровата гора. Шепне с един вековен глас. По ценките й има само спокойствие, дълбоко като сън. Усещаш аромата на прясна зеленина, дървесна свежест и дъх от ранно утро, като стар горски парфюм, създаден от самата природа. Тогава я видях. Момиче прегърнало дърво. В този жест имаше всичко: връзка, обич, доверие. Това е ароматерапията в най-чистата й форма, без масла, без формули. Само природа, присъствие и дъх. И после извора. Вода избликнала от земните недра, студена и бистра, като събуждане. На този 1 юлски ден си припомних нещо важно. Истинското лечение започва не в бутилката, а в мига на съзнателно вдишване. В прегръдката на природата. Просто, но свещено. Да бъдеш. Добре дошли в моето ароматно пътешествие, където всяко ухание има душа и всяка разходка има смисъл.